изключително трогателен е жеста на румънските граждани да предлагат безплатен престой в Констанца, колкото им е нужен на хората. Транспорт, ето и престой безплатен в Букурещ, държат табели. Тук двама млади хора срещнах, които предлагат за две семейства различни варианти, транспорт и престой напълно безплатни в различни точки на Румъния. А този мил господин с неговото предложение да осигури безплатен транспорт до Букурещ и да подпомогне за три престоя. Трима човека, три семейства в Букурещ. Написала си е табелата, като е ползвал Google Translate. Все пак е удивителен. For Bucharest, if anyone needs shelter. Просто написали на украинском, чтобы люди понимали. Я с Измайловичкой. Тук на границата някои чакат познати, а други абсолютно непознати. Where are you, women, to pay Elma? Пунктовете за храна, санитарни материали, не само бебешки пелени, каквито имаше. Тук има и дамски хигиенни материали, четки за зъби, най-необходимото за личната хигиена. Разбира се, плодове, бебешки храни, зеленчуци, бисквити. И всичко това са дарения. Не от фирми, не от Червения кръст, както казаха самите румънци, те се включват малко по-късно винаги, а от местните жители. Не само с продукти и с средства, а и с престой и с труд. Защото те са тук вече втори ден.